И здравейте, дами и господа. Това ще е втори епизод на това. На моя Minecraft Survival. И пак лагва. Дай да опрем път настройките. Масик. Това е трол. Добре, същата работа е. Що така? Направя фирма. Чувам се те, защото съм болен, сега е февруари. Нормално. Знае ги през моят рожден ден, защото наскоро беше рожденият ми ден. Винаги по това време се разболявам. И всяко спри да лаги направо ще е разкошно. Знаеш какво ще намаля още това? Малко по-малко лагва. Чакайте само секунда. Ще се връщам. Само паузи правя, но докато не се оправя лага, да знам как да играя, няма. Сори, пичове. Но голяма работа е. Ето. Отново съм тук, пичове. Но само се оправя лага, няма ли да е по-добре? Нали, оправи го вече, но се върви се горе-долу нормално, само прави го малко. Само малко го правих и това, тук трябва да го преместа. Аре бе, чуписа. Чуписа. Тук съм забравял. Да не забравям, така че съм поправил леко къщата. Ще поправя още малко. Така бълстон да стане цялата. Той епизод ще правим ферма. Тук друго да се прави, не знам. Клиповете са към... Те са точно 10 минути. Мисля, така е достатъчно. Като някои хора ходят на чисти. И може да нямат време да ме гледат. Въобще ако искат да ме гледат, няма значение. Сега ако ни лагва хит, ще е по-хубаво. Дай да оправим пак настройките. Видео настройки. Ако е красива, ще ми спадне FPS-а доста, нали? Ако е красива, ми се повдига повече. Не знам. Шит. Минимално. Изключено ще го направя. Петиш. Това няма значение, няма много да ме е голямо. Те трябва да е по-добре. Голямо ще го направя това едно. Тъй. Приходя, аз ще го изключа. Това се повдига, бе. Добре, облаци ми махам ги. Тъпи облаци ми трябват. Шит, лаква. Тъй, малко по-добре. Ако си само на 29 FPS, не нужда е по-хубаво. На 20 няколко седи. Спада до 18, 17. Много ми лаги ще кажете, но какво да се направи. Надявам се на клипа да не лагва толкова. То не лагва толкова много, но... Тук на F3 играе с толкова FPS, колко съм показвал такова. Крие колко малко FPS игра. Тъпо трябва го запълно. Да ги поставих, не съм ги поставил естествено. Те супер. Мене пет да направя го. Съм бил в CS демоволно. Тук те ще спа както казах в нови епизод. Там ще има честови работи. Пичесай. Всъщност направя на лопата. Виждате, снимам редовно. Ни клипове са нали за там. Сега да не знае как да си оправя микрофона. Ето, оправи го.
И вече може да чуете гласа ми, макар че това не е истинския глас, защото съм болен, няма как да ми чуете истинския глас. Аз съм един от най-новите хора, които снимат, но поне снимам, нали това е по-важно. Някои не снимат. Бяха дете имат 14 липова, но те... Те искат се абонати, моля, ударете се за мен, да продължа да снимам това просто така. Сега си снимат и така ще получават абонати, като искат абонати. Не намолят хората все пак. Те хората се решават да се абонират. Макар че все пак не ме хейтва, няма го казвам това. Някои моите на моя страна. Аз не пишам такива деца молят. Аз се абонирам за тия, които молят, но... Аз по принцип се абонирам, без да молят. Без да ме молят, аз се абонирам. Което ми хареса естествено. Това беше глупава идея. Искам да закрия така кабелството, не знам да се вижда. Така е по-добре. Може да направя сервера LAN, може да има гост, който иска, може да ми гостува. Да снимаме заедно, нямам никакви проблеми. Ще направя LAN сервера. Стига да искате. Да оцелявам тук по местенци, според мен съм избрал за къща. Тук имам всичко. Тут май нямам всичко, нямам моста и така нататък. Напомня къде имаш. Началото на първия епизод имаше овце преди да не ви я показах, защото бях леко развит. Начално развитие. Това да направя, още един ред, малко още дърт. Опа! Пишите на какво искате да снимам. Има такива хейтери, които пишат, ами, спри да снимаш и така нататък, ами, те нямат право да ми казват какво да правя. Това казвам само за хейтерите, има и такива хора, които не са, в смисъл, не са като те са хейтерите. Не казвам какво са хейтерите, защото YouTube ще направи някаква забрана там. После махнат канала най-вероятно. Супер. Те го запълних там да бъде по-красиво. Сега става вечеря, аз отивам в къщата. Тя писнал съм зомбито. What the fuck, го правя, бе? Лесно. Не може да е толкова трудно. Не мога да играя на толкова на голяма трудност, защото съм все още. Какво ме пука, бе? Знаеш какво му е направено? Нормално ще играя пък. Няма да е честно. Спека малко пържули. Айде. Лека ножица, леки ножица. То. Магазин някакъв ачивмент. Ма някакъв то е. Вижте го то сам. Направо се взема тук малко вода. Някакъв кей. Добре. Сега. Тъй, супер. Малко водица. Добре, тук малко вода в края, тъй че може да сложа само и тук. Те само тук ще сложа вода. Правиш, бе. Педерас. Искаш да умреш? Искаш. Добре. Майка ти.